Огромен клон от дърво падна върху кола по булевард 3 март преди кръстовището с улица Максим Горки. Пътниците в автомобила, дете и възрастен мъж, се отърваха само с оплаха, но възнегодуваха, че никой не им обръща внимание в продължение на 15 минути след подаден сигнал на 112. Дойде на гости детето. И ето мъжът ми отиде да я води на другата баба на село. Ето, вижте резултат. Недялко пътувал в посока село Ведрина. Ами дървото се щупи от там, падна щупи стъклото, оплаши детето. И то от Испания, не от България. На гости дойде, аз не мога да отида до Ведрина да го закарам пред другата баба. Как да стане тази работа? Никой не идва да каже две приказки. Никой не е дошъл тук да види за какво става дума, дали ударен, дали няма. Тук да дойдат да кажат, ак ли да напишем, какво аз да си стъклото повреда имам. Нали трябва някой да вземе отговорността. Общината ли ще бъде? Кой ще бъде? Никой не взема нищо. Никой. Какво правят общината? Нищо са направили. Дървото е от вида конски кестен. Причините за счупването на клона са вътрешно гниене поради заболяване и метеорологичните условия, съобщи Христо Дъскалов, ландшафтен архитект на община Добрич. Той поясни, че се правят периодични проверки на дърветата в града, но точно за този кестен не е подаван сигнал и скоро не е инспектиран.